Знае обаче, госпожа Игнатова, едно място, където този директор може бързо да бъде превъзпитан. Сега ще питаш къде, веднага ти отговарям. В къща на цар, бай брадър! Къщата вече не е негова. От Комисията за защита на конкуренцията. Кой? КЗК. КЗК ли? Прецениха, че той е създал монопол, затова я дадоха на жена му. Ужас! Тая комисия за какво е, бе? Защо са такива решенията? Абе, тая комисия не е ли същата, дето забрани да се купи нова телевизия, бе? Аз сега щях да бъда чек. Цар бай брадър! По волята на жена ми! Не дей много зна! Ми дам ряма! Боже, жива да не бях! Маймун Пешо тренира! Давай, Пешо, тренирай! Дами и господа, изключителен маймун! Излъчване на живо по Animal Planet! Давай, бе, тренирай, бе! Само с гири няма да стане! Хвани нещо друго, с тия гири за вени ли правиш какво? Дайте нещо друго! Вземи въже, бе! Тъпо същество! Не го лапа има, гледай. Защо лапаш всичко, което стърчи? А как да не го лапам, като ти ме го подаваш? Въш! Ау! Въш! Просто, ау, махни го! Махни го, това ми виж отвратително, бе! Защо, ма, той е пълно на харка, печурка, той е лълън. Просто изкарвай краката, той ноката трябва да диша. Боже! Не просто ще поудея с това животи. Литературата чете. Какво четеш, бе, литература? Чете литературата, много добре знам какво чета. Четем война и мир, може би. Само ти кажа, пръчко долна, че литературата се чете така, разбираш ли? Ти на мен като... Надолу трябва, от ляво на дясно четеш. Арабите четат от дясно на ляво. Гледай, тя разглежда картинки. Виж ти, бе, стигнала си до кривата круша. Аз съм президент и аз казвам какво се чете. И какво? Ао, какво е президент? Тук. Кажи какво е президент. Аз много добре знам какво е президент. Кажи го да чуят и зрителите на нова телевизия. Всички зрители, както и всеки човек на земята, знае какво е президент. И президент да. Е човек който презентира. Той, когато не е наясно някой... Когато не е наясно, се допитва до други хора. И обяснява. Да. И обяснява. На кого обяснява Тапунгер? На другите хора. А какво е нотариус? Кажи, шабек. Нотариус също много добре знам какво е. Да, това е в народен смисъл знам, това е човек, който нотарира. Нотарира. Нотарива такива прости елементарни еогледи като тебе. Не, това нотарира е хора, той нотарира той... неща на хората. А какво е, кажи ми, какво е омбудсман? Какво е ом? Ом, кой? Бутман. Няма, такава дума няма. Няма, естествено. Абай, брадър, Колагин си измисля думи, за да ме злепостави, защото той ми завижда за визията. Ом, бутман. И тяло. Абай, брадър, ехо! Говори царицата на Байландия. Кой? Абай, брадър, жена му. Шефката на къщата. Боже, жива да не бях. А къде? Кажи, ма. Абай, брадър, къде е? Тъс година женско царство, зато и сега в кухнята. Праживи кифтаци. Аз ям кифтаци. Чуваш ли, Колагин, не, това е джентълмен. Просто ще ме съсипеш. А какво е джендерас? Джендерас, аз така като да погледна и веднага се сещам. Байовице, котие, бубие, кюфтаците са готови. Говори цар бай брадър. Че не дей много зна, чуй скочка. Както кажеш, бубие. Ей, че ми ручен. Бай брадър, аз сега като президент мога ли да го вълна това, защото ми пречи да управлявам самодоволно? Ти не може да управляваш, бе, маймуна. Ти си кароцарка, ти си една краварка. Как краварка ще управлява тая държава? Колагиня, не обижда жените в женското царство. Тук ние сме най-умници. Вижте, кирпичи. Извинявай, байловице, но това до мен, този дънер, е изключително елементарно същество. То няма никакъв умствен багаж. Кой няма багаж, бе? Аз съм домъкнала 5 куфара багаж. И няма къде си ги сложи. И няма къде си ги сложа, да. Ай, давай, давай, бе, давай, развихли са малко и тебе. Мирси, буби, говори цар бай брадър. Слушайте ма, бастуне, президента на Байландия е и главнокомандваш армията. Нищо, че сме без армия. Зато и който от вас двамата марширува по-добре, той... Ши президент! Бай, брадър, извинявай, но аз не съм ходил в казарма, така че не мога да... Ми аз не съм ходила в казармата. Ти си ходила, ти си ходила на границата. Ти си пазила границата на България, ти си била гранична бръжда. Минавали са над теб, минавали са под теб, бежанци са минавали.
бежанците отдолу, отгоре. Айди! Енги си вета ни порабине! Ходам! Марш! Излизай! Излизай, тикво! Накъде да тръгна? Ами, накъде? Ако можеш нагоре... Музика! Подпи! Оф, Манол! И тванцата за нищо не става тебе! Чупчети! А мен ми хареса, бе! Тяги колко са сладки! Ще ги назначим два такова! Добре, Буби! Стом казваш! Ми дам реалма! Мария, знаеш какво е телефон? А? А камера, камера, знаеш какво е? Балатон, виждава ли си? Или си малко руса? Просто...